ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес максималните температури ще бъдат между 27 и 32 градуса в източните райони по Черноморието от 25 до 28 градуса. Ще духа слаб северен вятър, а в часовете след обяд отново на много места в страната ще превали и прегърми. И утре, в първия ден от месец юни, максималните температури ще бъдат между 27 и 32 градуса. Ще преобладава слънчево време с следобедни превалявания само на отделни места с по-голяма вероятност в източните и планинските райони. Ще духа слаб в източна България и по Черноморието умерен североизточен вятър. Предимно слънчево ще бъде времето и на морския бряг. Максималните температури ще са от 25 градуса по северното до 27 градуса по южното крайбрежие. Температурата на морската вода е от 19 до 21 градуса, вълнението на морето ще бъде слабо. В планините денят ще започне слънчево, но в следобедните часове ще се развива купеста и купеста дъждовна облачност и на места ще превали и прегърми. Ще духа слаб вятър от север. Температурите ще останат без съществена промяна и максималните в курортите ще са между 15 и 23 градуса.